Това е четвърти епизод, потребители на YouTube. Яко ми крашна. И ще спра клипа, докато ми дойде интернета. И върнах се. Върнах се. Илане! Да. Така, тук е. Точно за бота, който ви говорех. За бота е. Ще отида да спама в къщата. И това ще е финалният епизод. Да, вероятно. Омръзна ми. И затова ще е финалния. Защото другите ботове ще реват. Как ще ги пия. Не, много сме просто, често става. Така, ако не умра поне един път не мога. Бат идеята. Аз ще напиша бак. Ако искате едно да се линкът за да си го свалите, ще е долу в описанието. Защото ние сме хакери. Както виждате, бати епиквела направи. Като едно се стресах. И още флайбам. Умрех. Финалният епизод ще е само 3 минути. Въпреки че вече ще текоха. За малко да падна. Даймонд Брагва намерих! Изпълн яйце на вилиджър. Вижте, имаме си вилиджърче. Fuck you! Бегайте, ще призва Прилеп и ще го убия. Убих Прилеп. Силвърфиш! Вижте Силвърфиш! Как е смъртното състояние? Бягайте зомби! Добре, че имам дъма, брат, так! Вие зайте. Това нещо е. То педера ще ме убие! Я те убие по кучката. Бой по кучката! Куче, мръсно! Умри! Прилеп! Убих го! Той читва! Тук ли си, Каки? Сладко каченце! Не бе, тапак с дъма бих! И това ще е нашия финален епизод заради Гошо педераса и тъпия мангал. И това беше от нас. Чао! Ние бяхме Blizzard Ташат.